Къде сме? На острова. Какво стана, казака? Обкръжиха отряда. Останахме да прикриваме изтеглянето. 6 загинаха. А Митко? Твоят син загина. Като комунист. Не дочака. Той умре за народа. А народа ще дочака. Но Митко не дочака. Ей там. На мястото на онези кащурки ще израсне ново село. Голямо. Бяло село. Ще дойдат трактори, електричество. И в този нов живот винаги ще бъде твой син. Винаги. Те ме държат. Хайде. Това дясно е гръцко. Ще плуваш по нашия бряг, докато видиш една разрушена къща. Нашият стар пост. На 100 крачки под него е турско. Поста е лично място. Ще го познаеш. Там на брега излез и ме почакай. Но дете още не е съмнало. Ще ти донеса дрехи, нещо за превързване и ще те преведа при нашите. Бъри. И гледай хубаво да не отминеш поста. Там водата е силна, влече.
верно ли е това, дето руснаците раздали бейската земя на селе? Без пари. Верно е, Джамал. Раздадоха я. И така ще бъде по цялата земя. Няма да има вече война. Няма да има и бедни. Хубаво говориш, Аркадаш. Истина говориш. Откажете цялото село и преди да се стъмне го заловете. Ние ще чакаме. Разбрано? Дали ще бъде там? Да, там. Щом се мръкне... Ох! Ще трябва да си върва, Джалал. Да не ти докарам беда. Че и вашите, и нашите чорбаджи не обичат такива като мен. Вие комунист ли сте? Антифашист. Комунист. Добър човек бе, ефенди. Истински човек. Съжалявам, но не мога да изпълня вашето искане. Ние сме неутрална страна и аз съм принуден да ви откажа убежище. Протестирам! Аз съм политически беженец. И съгласно Международната конвенция, вие нямате... Казах! Ние сме неутрална страна. Ще трябва да ви върнем. Тръгвайте! Благодаря ти за добрината, Фатима. И на тебе, Джалал. Аркадаш. Българските фашистски власти ме осъдиха на смърт. Но съветската армия ги изпревари. И ето ме отново тук. След 8 години. Ето там обкръжиха отряда ни. А там долу под острова водата ме завлече в Турция. Колко се е променило всичко. Какво ще каже сега партията, другари секретар? Злато, злато. Какво ти злато? Ляп, ляп. Верно. Верно е. Ако до една неделя не плесне дъжд, започваме. 360 кг от декар.
Не се хвали, не се хвали. Ще видим. Ще видим, ще видим. На самата гранична ивица забелязахме следи от кръв, които се губят в турска територия. Сигурно нашите момчета са го ранили с нощната престрелка. Да. От всички сведения става ясно, че лицето, което премина с нощи турската граница, е бандитът Михаил Петров. Доложете на коменданта и помолете да поискат среща с турци. Слушам, другар лейтенант. Свободно продължавайте. Седни. Как върви руския стой? Хорошо, другар лейтенант. Заповядайте. Апел на Световния съвет за мир. Значи започваме. Верно да почваме. А ще бием ли другите застави съревнованията? Като нищо. Обещали 1000 подписа да събере. Не са ли множко? Щом Шилото обещава, ще го изпълни, другар лейтенант. Ще видите, че цялото село ще се подпише. Внимавай, Шило. Нито един по-малко от 1000. Цялото село. Това е верно, цялото село. Айде, хайде, другар лейтенант. Второ се подписвам. Янка. Хорошо, другар лейтенант. Бегай, бегай. Любов, другар лейтенант. Кое? Е, унази пъмичката, в червената забратка. Откъде идваш? От острова брахме тютюн. Янки, да поседне малко, искам да ти кажа нещо. Какво щеше да ми кажеш? Янки, ще пиша писмо на нашите. Какво ще пишеш? Здравей, Шило! Здрасти. Когато се уволня, ще дойде и ще сменим Димитрова. Ето тук. Хубаво е там. Нали? Ама мен ще ми бъде мъчно за село. Янки. Хубаво пеят децата, нали? И аз обичам децата. Какво да пише на нашите? Ако ми искат, ще дойда с теб, Димитрово. Не са наши.
мъничко ще мине. Как могат? Как смеят, другарю капитан, да стрелят срещу деца? Могат. Те на всичко са способни. Гангстери. Ох! Нищо Тошко не плачи. Помниш ли Олег Кашевой, а? Той не е плакал. Аз не плача. Браво, Тошко, ти си истински мъж. Аз ще стана тракторист. Тракторист ли? Я, другари, тракторист, духни силно сега. Силно. Още. Значи нуждата от местни трактористи е вече преодоляна. Тошко, иде в метесето. Как е детето? Нищо опасно, бай Пилини, не се тревожи, ще мине. Не се тревожи. Стрелят по децата, а тя не се тревожи. Гадове. Прав си, Пилин. Но истинските гадове са онези, които ги изпращат. А те са зад океана. Те както се е подкарали. Ще има ли война, другари капитан? Война ли? Това зависи от нас. От тия, които искат мир. Зависи от нас. Аз на колко години съм? А 3 войни помня. 5 пъти служба съм носил. Дано децата не видят той, дето. Аз съм видял. Ако сме единни, като и мрък, децата ни няма да видят войни. Ако сме единни. Така е. Така е. Аз си изпокарал с цялото село. Ти, учителка, мълчи. Няма да мълча, бай Пилини. За единство говоря е дал под съд Текезесето. Да се ми върна земята на острова. А ти, като си от партията, управи тази работа без съд. На долните ливади ти дадоха друга, по-хубава нива. Чуждо добро неща. Моето си искам. И ти не се бъркай. От жени акъл не вземам. Сега времената са такива, че и от жените акъл трябва да взимаме, Пили. Добър човек си ти и добър стопанин. Но много неща още не разбираш. Такъв съм. Боли ли моето момче? Не ме боли, тати. Американски разузнавателен самолет с гръцки знаци. Американски униформи. Американско оръжие. Горе на пост. Довиждане, другарко. С лош ден започвате, другарю капитан. С неприятности. Значи с обикновен ден. Професията на граничаря е такава, да се справя с неприятности. Тук ще ги имате доста. Кога с гърците, кога с турците. Стрелят по селените, по топитъка. По децата. Война на нерви. Нищо, ние имаме здрави нерви. Довиждане, байтеле. Довиждане, другари. Се карайте, ей. Всичко ще се оправи. Довиждане, байтеле. Ще се видим. Довиждане, Тошко. И бързай да оздравееш. Тъй верен, другари командир! Това се казва командир. Как е детето? Казак! Майколю! Майколю! Хайде, разправи! Какво правиш, Майколю? Как ги караш? Караме! Сега съм председател на стопанството. Стана така, както ти казваше. Дойдоха трактори. Скоро ще имаме осветление. А площада се казва Димитър Граменов. На сина ми. На Митко. Граничната застава, гос меканен приближава. Миг предава се на свет, иде вражи самолет. Граничарът е любете, граничарът е на пот, по-дръпоте виделете, се посекне
и гореща, сине камения год, нивите забива нощ. Ние сме гостоприемни, може всички ви добре нашата пръзна поберем. Граничарате, любете, граничарате на пот, отзапрате ни велете, ще посрещне този год, ще посрещне този год, ще посрещне този год. Другар лейтенант! Стой се! Поделение! Мирно! Равнение на дясно! Другари капитан, представям ви поделението Щит. Началник на поделението лейтенант Маринов. Здравейте, Маринов. Здраве желая, другари капитан. Здравейте, другари граничари! Кои свалиха самолета? Редниците Димо Рангелов и Петко Василев. Тук ли са те? Тъй верно. Тъй излязат. Рангелов и Василев. Една крачка престрой. Ходам! Марш! Отлично, другари граничари! Служим на Народната република! Капитан Велков. Майор Максимус. Господин майор, поисках среща с вас по два въпроса. Говорете. Вчера два ваши самолета нарушиха българското въздушно пространство и обстрелваха мирното население. Ранено едно дете. Самолетите бяха учебни, невъоръжени и летяха над наша територия. Вие без всякакво право открихте огън и свалихте един от тях. На българска територия. Труповите на екипажа на сваления самолет, гръцкият лейтенант Павликис и американският майор Стив Фолкър, както и останките от самолета и въоръжението му, държим на ваше разположение. Втория въпрос. Въпреки многобройните протести на моето правителство, ваши войници продължават да стрелят срещу мирни български селяни, които извършват своята полска работа на острова. Ние не можем да позволим да се извършва каквато и да е работа на острова. А по силата на какви обстоятелства българска земя внезапно се оказа под гръцки контрол? Наши официални документи са изложени достатъчно основания за това. Ако се съди по тях, София е предградия на Атина, а Добруджа гръцка провинция. Аз не мога да разреша военни строежи на острова. Може би вие наричате военни строежи Оранта, а въоръжени сили нашите трактори. Аз не зная какво се крие за тия ваши трактори. Но това не ви дава право да стреляте срещу хората ни. Ние ви предупредихме да напуснете острова. Вие не взехте под внимание нашите предупреждения. Сега ще говори оръжието. Това не е убедителен език, господин майор. Ние имаме по-мощен език. Нашето право да живеем необезпокояване на наша, собствена земя. И да живеем по своя воля. Надявам се, че вие ще дадете съответните разпореждания, за да може нашето население да извърши полската си работа. По повод на днешната ни среща предлагам да съставим протокол. Аз изпълнявам заповедите на моето правителство. Всякакви протоколи са излишни.
Фетши бей. Ние с вас, като че сме се виждали. Да, срещали сме се. Къде? През 44-та. Ах, да. Каква памет, капитане? Ние, българите, имаме добра памет, господин капитан. Радвам се, че сме съседи. Моля, заповядайте. Благодаря. С какво мога да ви служа? Господин капитан, завчера лицето Михаил Петров, известен фашист, военнопрестъпник, прехвърлен от Югославия, е забягнал на ваша територия, за да се укрие от българското правосъдие. Предлагам Михаил Петров да бъде незабавно върнат на българските власти. Михаил Петров е политически емигрант и има право на убежище в нашата страна. Михаил Петров е провинен в тежко престъпление, господин капитан. Фалшификация на документи и убийство на служебно лице. Ние считаме тия престъпления за политически. И следователно той се ползва от закрилата, която му осигурява Международната конвенция за политическите бежанци. За 7 години добре сте изучили конвенцията, господин капитан. Велик е само Аллах. Човек винаги се учи. Ще предам отговора ви на нашето правителство. Но веднъж на фронта дошъл един човек и казал на войниците такава дума. Такава дума, деца, каквато всеки криел в сърцето си, но никой не смеял да я каже. Това било най-хубавата и най-силната от всички думи. Мир. И вдигнал човека червено знаме. Червено от кръвта на убитите. И повел бедняците. Тогава, деца, в тази далечна просторна страна настъпило щастието. Такова щастие и такава радост, каквито не е имало никога по земята. Този човек се казвал Ленин! Да, Ленин. Той не е вече жив. Преди да умре, Ленин предал червеното знаме на своя най-добър ученик и другар. Сталин. Сега Сталин води народите от цял свят към мир. Сега той мисли за всички добри хора. За всички деца по земята. Ами за мен не мисли ли? Мисли. Има един Тошко, мисли си Сталин. Мъничък като бръмбърче. Аз не съм бръмбърче. Не си Тошко. Този Тошко, казва си Сталин, иска да порасне, да бъде щастлив, да стане... Тракторист? Да, а за да порасне и да стане тракторист, трябва да има мир. Затова ние деца се борим. Закарай ги в селото и ме чакай на площада.
колко много се промени селото за 2 години. Да не го познаеш. Нямахме ТКЗС, нямахме вода. Ето, до вечера ще пуснат електричество. Говорите така, като че ли тук сте родена. Струва ми се, че наистина е така. И тук ще остана завинаги. Не ви е скучно на село? Когато човек работи и е полезен, никъде не му е скучно. А защо? Да не би на вас да ви е скучно при нас? Не. И аз имам близки хора тук. Бай Колю. Вие. Има думата секретарят на Околийският комитет на партията, другарят Майдаман Инджев. Другари, тази вечер ще светнат Дъбово, Белица, Кошарите, Долни Манастир, Бели бряг. Ще светнат Бързово, Тополите, Червен. Ще светне и вашето село Нови Извор. След няколко минути в Димитровград другарят Червенков ще включи ТЕЦ Марица и нова ера ще започне в нашия край. най-младия град на републиката, възторжено приветстват председателя на Министерския съвет на Народна република България, другаря Вълко Червенков. Марш по къщите градове! Електрика! Построиха нови къщи и обори. Орат с машини. А тук... Какво чува? Войници. Спрете!
Живо здраво, Пилине! Чакай малко да се видим! Чакай! Защо те нямаше с нощи на празник, а? Работа имах. Чакай! Имам новина за тебе! Хайде, слизай! Слизай, не? Влизай! Ние тук хора не ядем. Какво ново има към тебе? Стягаш ли се за жетва? Стягам се. Гости ще посрещаш. Стопанският съвет реши, като свършим кооперативното, и твоето дължение ми увършим. Паница го две. Не вижте хаира. 30 години съм вършал с дигания и сега без вас ще мина. Чакай, не кипай да към те. Гледай там. Сталинет 6. Те това виждаш ли го? Никакви декани, мекани не признава. Влизай в ТГЗ-то. Не вижте меда, не вижте жилото. Върнете ми земята на острова. Та тогава ще видим. Чуваш ли го, Василе? Острова трябва да бъде кооперативен. Точка. Така по-лесно ще го пазим от гърците. Нека го вземат. Да зная барим, че са ме ограбили чужди, а не свои. Говориш като колак. Чуваш ли? Слушай, спирай се устата, че... Световна реакция си ти. Ей, тъй да знаеш, да. Мъчен човек. Защо не му върнете нивата и да върви по дело? Ще се оправи той. Загази, брат. Загази. Аз нали ти казах? Те само това и чакат, за да те разсипят. Аз на Колю мамицата му ще разплача. Ще му дам един кулак. Внимавай. За тези думи, които изприказва на Колю, ще те тикнат 3 годинки в затвора. И земята ще ти конфискуват. Че какво пък толкова съм казал? Истината. Бе, истината. Сега не са времена да се приказва истината. Мене слушай, Пилиня. Лош съвет не съм ти давал. Докато още не са ти скроили нещо, стани добър с тях. Влез в ТГЗ-то. Можеш и началство да те направят. А после ти си знаеш. Няма да вляза. Да ми върнат земята на острова. Това е. Това е работа. Само се пази от комунистите. Че защо да се пази? Та това комунисти ли са? Измениха нашите комунисти на идеята. Измамиха народа. Но нищо. Има още честни хора. Кои? Кои ли? Истинските комунисти. Ти видя ли какво стана в Югославия? Тито разтури ТГЗ. Даде свобода на народ. Нали за тая свобода сме се борили? Ти за Тито не ме разправяй. Знам аз там какво е. Нищо не знаеш. Пък и откъде ли ще знаеш? Да ти кажа под секрет като на приятел. Няма да мине и месец и друга песен ще се запее у нас. Земята на острова пак ще си бъде твоя. Приказки. Приказки ли? Добре. Щом не вярваш? Да? Чети. Тук ще научиш истината. Чети. Ой, Таверица! Мръсна катина! Хуш!
тумичката ти смъквам! Ай се! Слушай, ако кажеш и някому дори една тумичка само... Ай! Благодаря ти, Белине. Голяма услуга ни направи. Жалко, че оня бандит е успял да избяга в Гърция. Ние ти вярвахме. Знаехме, че си честен човек. Затова ли Колю ме нарече кулак? Кулак ли? Защо? Пак ли за острова? Остави. Той се шегува. А как мислиш, Белине? Колко ще съберем там от декар? Не ме интересува. Там аз вече нямам моя земя. А я си представи, бай Пелине, че се наложи да защитим острова от врагове. Пак ли ще кажеш, аз там нямам своя земя. Скаран съм с ТКЗС-то и острова не ме интересува. Не го усуквай, другарю капитан. Аз изкарах една война на картечницата и ако трябва, пак ще отида. За сега говоря. А има и такива, които и сега искат да вземат острова. И за това той не трябва да бъде нито твоя земя, нито моя, а наша земя. Господин Парис, не ви очаквах. Оставете това. Майор Сноу от американската мисия. Ело. Моля. Максимус, възложена ви е спешна и отговорна задача. Господин майор, ще ви даде нарежените си. На заповедите ви, господин майор. Тази вечер, към 11 часа, българските части, разположени на острова, ще се опитат да ви нападнат. Вие сте предизвикани и преминавате в отбранителна акция, в резултат на която островът трябва да стане гръцки. Разбрахте ли? Разбрано, господин майор. Картата. Това е островът. Тук е вашият бряг. Това е българският бряг. А тук е Турция. До вечера, преди 10 часа, около българо-турската граница ще се случи нещо, което ще привлече вниманието на българските погранични резерви и на населението към Турция. Към 11 часа, когато луната вече залязва, вие преминавате на острова, ликвидирате намиращите се граничари там и островът става гръцки. Утре сутринта пристига анкетната комисия. Тя ще потвърди вашето право на законни владетели и островът, който е важен стратегически пункт за нашата европейска общност, става гръцки. Разбрахте ли най-после? Все пак аз мисля, господин... Не е необходимо да мислите, майоре. Човек трябва да върши само това, което може. Доставете ми 3 опитни момчета от вашата специална служба, които добре познават българския участък
около село Нови Извор. Вчера се завърна Борисов, един от най-добрите ни хора. Кой той? Есо Димитрий. Так му той не трябва. Сещам се. Добре. До вечера ще го имате. Позволете, господин Майор. Защо не пееш? Мисля си, другаре капитан. За какво? За сина си мисля. Ще порасне. Ще тръгне на училище. А после не се усеща как минават годините. Ще стане лекар. И ще открие лекарство. Такова лекарство, другар капитан, което ще лекува всички болести. А хората ще питат: кой е то? Син на Петко Шилов, на обикновен миньор. Или пък ще стане инженер. Герой на труда. Ще строи централи, като в Съветския съюз. Ех, само мир да има, другари капитан. А на колко години е? Кой? Синът ти? Аз нямам син, другари капитан. Но смятам на есен да се женя. Избрал ли си я вече? Тукашна му, мой другари капитан. За Янка го гласим. Димо, хайде. Ето това там е турско-българската граница. Нататък е България. Светлината отсреща е село Нови Извор. Тъй, слушайте. За изпълнението на задачата отговаряте вие. След приключването й ще се оттеглите към турската граница. И в никакъв случай към гръцката граница. Никакъв случай. Всичко да бъде свършено преди 11 часа.
Разбрано, господин майор. Тръгвайте. Кога стана 9:30? Айде. Айде лека служба. Че утре график ме чака. Айде лека. Виждане, май Клодио. Лека нощ, бе. Ценният инвентар е спасен. Шарено. Лягай поучи! Лягай поучи! Ръцете на кръста! Така. Тогава направих втора грешка, която съсипа живота ми. Уплаших се от последствията и избягах в Турция. А по-нататък? Какво стана в Турция? Изпратиха ме в Одрин. Там ме разпита някой, когото наричаха Шукри бей. Оставиха ме без хляб и вода. След няколко дни Шукри бей дойде отново в ареста и ми предложи да преведа 2 души в България. Аз отначало отказах, но той ми заплаши. И ето, аз минах границата с тях. Как се казаха двамата? В Одрин ги наричаха Илия и Петър. А в Гърция как ги наричаха? Не разбирам въпроса ви. Защо Гърция? Продължавайте. Когато минахме на наша територия... Искате да кажете на българска? Да. Тогава аз отново отказах. Но единият извади пистолет и ме принуди да ги водя. Доведох ги до стопанството, без да подозирам,
че ставам съучастник на такова престъпление. И къде трябваше да се върнете после? В Турция. В централата ви, в Арабака ви. Да. А какво трябваше да стане след акцията? Турците готвят прехвърляне на хора, нали? Предполагам. Продължете. Това е всичко. Казах ви цялата истина. Съзнавам грешката си. Извърших истинско престъпление към родината си. Заслужавам най-сурово наказание. Но ако мога с нещо да изкупя вината си, готов съм да ви служа с всички сили. Нещо да сте скрили? Не, нищо. Казах всичко. А как ли беше името? Името? Да. Васил Чернев. В околията всички ме познават. А може би се казвате Борисов? Драган Борисов. Бивш офицер. Осъден задочно от Народния съд. Избягал от Югославия. Завършил школата на УДБА. И отново прехвърлен в България с фалшиви документи през 1950 година. Лозане! Заповядайте, друга капитан. Отведи го. Слушам, друга лейтенант. Ще ме застреляте ли? Съдът ще реши. Аз мога да ви бъда полезен. Хайде. Градина. Крие нещо. Положително крие, другар капитан. А нямаме време да открием истината. Нямаме време. Маринов, оттеглете всички войници от пожара. По турската граница да останат само редовните наряди. А всички наши хора в пълна боева готовност да чакат в заставите. Слушам, другар капитан. Предполагам, че българите са залегнали вече добре на турската граница. А другарите селяни реват над изгорялата си социалистическа собственост. След 15 минути почвайте. Слушам, господин майор. След случката с Пелин той избяга в Гърция, не в Турция. Второ, много лесно и с голяма готовност призна, че турците подготвили акция. И трето, хвана се на въпроса за Рабакьой. А такова село, както знаеш, не съществува. Изобщо около турската граница се вдига подозрително много шум, за да очакваме именно оттам следващия удар. Правилно. И най-вероятното е, че гърците отклоняват нашето внимание от нещо, което смятат да предприемат. Да. И че цялата работа се командва от американците. Само те могат да шарят в Югославия, в Гърция и Турция, като у дома си. Хитри вълци дявол да ги вземе. Имало едно време един вълк, който се смятал за много хитър. От кожата му направили хубава шуба. Но какво готвят гърците? Да. Какво готвят гърците? Прехвърляне на хора? Не. Подготовката им беше много голяма. Провокация? Това те вършат всеки ден и без подготовка. Има нещо друго, нещо друго. Във всеки случай наредих бай да мене по целия участък от гръцката граница. Нашите хора да бъдат в пълна боева готовност. И добре си направил. Трябва да бъдем готови за всичко и навсякъде.
изстрел няма да бъде наш. Сега добре ми дошли на мушката. Предайте Маринов и войниците да преминат на острова. Десния фланг да усили огъня.
линията! За другари Червенков! Напред! Научете се на хладнокръвието ни на среща. Елате го сам. Имате ли съветско оръжие? Да, 2 автомата и 4 винтовки. Добре. Снощи българска войскова част е направила опит да нахлуе в Гърция. Тя е срещнала решителна съпротива от ваша страна и е била отхвърлена на българския бряг. Пригответе протокол и протест до специалната комисия за Балканите при ООН. Набавете веществени доказателства. Но, господин майор... Истината не пада от небето, майоре. Когато е необходимо за Обединените народи, трябва да се помогне на истината. Buyurunuz efendiler. Buyurunuz. Buyurun beyefendi. Buyurun. Buyurunuz. Как я караш? Лошо бе, ефенди. Не върви тутуна. Изядоха ни от американската компания. А сега и жената. Лоша болест се налегна. Ай, завала. А пари за илач няма. Търпение. Ще се оправи. Велики Аллах. Няма да се оправи, Ходжа ефенди. По-лошо става. Лани пак ми дадоха по нещо за тутун. А тая година и това няма. Его, седи. Хубав тутун, Ходжа ефенди. Злато тутун. Днес утре морабуджилък. Аз за хляб нямам за децата. Ще измрем. Като кучета ще измрем. Колко ти трябват? Колко ти трябват за морабуджилъка и за доктор? Много трябват, бе, ефенди. Тези ще стигнат ли? Те са твои. Те са твои. Ако ми направиш една малка услуга. Завиди. Aşkos. Aferin. Трябва да кажеш няколко думи и нищо повече. В 10 ще ги кажеш. В 10:30 пращай жената в болницата. Но не ги ли кажеш както трябва? Не забравяй, че има да лежиш в затвор за оня български разбойник. Помниш ли? А сега закълни се в Аллаха и запомни добре какво ще ти каже капитан ефенди. Намусун
Юсерине Емин veriyor musun? Namusun üzerine söz veriyorum. Vallahi, Vallahi, billahi, billahi, tallahi. dellahi. Почнете. Да. Обявявам заседанието на специалната комисия за Балканите при Организацията на Обединените народи за открито. Веществените доказателства и свидетелите. Позволете да ви представя веществените доказателства. Да. Руски, примерно съветски. Свободен сте. Свидетелите. Първият свидетел. Име, възраст и подданство. Михаил Петров. Бивш капитан от българската армия. Политически емигрант в Турция, по-настоящем в Гърция. 40 години. Свидетелю, вие се намирате пред една комисия на Организацията на Обединените народи. И сте длъжен да кажете истината, цялата истина и само истината. Какво знаете за снощния инцидент? Аз по снощния инцидент мога да кажа. Снощи български комунистически войски нападнаха свободната западна демокрация Гърция. Комунистите нападнаха с танкове и моторизирани части. Да. Въпроси? Нека свидетеля каже, защо е избягал от България? От терора избягах, господа. Аз съм осъден от така наречения български народен съд на смърт. За той, че през 1942 година, по време на окупацията в Гърция, съм ликвидирал комунисти. Достатъчно. Свободен сте. Безспорно е, че българските аспирации са резултат на директивите на Коминформбюро. Ние имаме редица доказателства за решението на българските комунисти да стъпят на гръцка земя. Югославският вестник, комунистически вестник Борба, разкри тези планове. Българите се стареят да предизвикват смутове в Гърция. Кой е виновен за гражданската война в Гърция? Българите! Кой стои за стачките в Пирея, Солун и Атина? Българите и само българите! Но те трябва да знаят, че нашето търпение има граници. Достатъчно. Свободни сте. Аз с нощи стоях на брега. Стоях навън на брега. И изведнъж чух шум. Махай се! Махай се! Махай се! Капитан Велков, по повод искането на специалната комисия за Балканите при Организацията на Обединените народи да направи оглед на българска територия, имам чест да съобща следната декларация. Българското правителство не се смята задължено да допусне на българска територия
представители на специалната комисия за Балканите при Организацията на Обединените народи. То счита, че тази комисия е незаконен орган на Организацията на Обединените народи. Оръдие на американците, което има за цел да прикрие агресивните планови действия на гръцкото монархо-фашистско правителство. Отдавна е известно, че българите не се подчиняват на никакви международни органи. На никакви американски органи. Българското правителство е готово да сътрудничи на всеки международен орган, който лоялно се стреми да установи мир и сигурност на Балканите. Къде такава наглост у вас? Вие сте шепа народ. Някакви си 6 милиона. 800 милиона. Аз говоря за България. Аз говоря за приятелите на България. Говоря от името на тези 800 милиона. Ние искаме мир. И с всички сили ще отстояваме делото на мира. А ние ли държим сметка за вашето мнение? Но народите държат сметка за вашето поведение. Те имат добра памет, господа. Свидетеля да отговори на въпроса. Как снощи българите са нападнали гръцкия бряг? Прости ми, Аллах, че пристъпвам клетвата си. Фатма, ти няма да отидеш в болница. Какво бъбре този? Говори по-ясно. Как снощи българите нападнаха гръцкия бряг? Аз съм сиромах човек, ефенделяр. Но никога не съм лъгал. И сега не мога да излъжа. Българите не нападнаха. Аз видях. Гърците нападнаха. Българите не искат война. Те имат земя, електрика, машини за жътва. Танкове и топове имат тука. Много топове, ефенделяр. Много танкове. Верно е! Долу войната! Свидетеля да отговори на виждате ли, че свидетеля е пиян? Да се отведе! Ето го! Ние не искаме война! Не искаме война! А те искат да превърнат нашите градове и ниви в пепелища. Те искат да унищожат плодовете на нашия мирен труд. Но това няма да им се отдаде. Защото има на света Сталин. Защото по-силна от техните оръжия е нашата воля за мир. Защото това е волята. Това е мечтата на милиони хора по цялото земно кълбо. За какво мечтаеше войникът Петко Василев? Той мечтаеше за мир. Мечтаеше синът му да порасне, да се учи, да промене природата, да служи на човека. Това беше обикновена мечта на обикновен български войник. Те го убиха, но те не могат да убият тази мечта. Това намерихме в дрехите на Петко, пронизан от американски куршум. Апел на Световният съвет за мир. Той успя да събере само 22 подписа и загина. Но ние ще продължим неговото дело. Ще се подпишем на този лист. Ще се подпишем под мечтата на редника, на сержанта от Българската народна армия Петко Василев, член на Димитровския съюз на народната младеж. Ще се подпишем под това да бъде мир